Кой може да намери добродетелна жена? Защото тя е много по-ценна от скъпоценни камъни. Сърцето на мъжа и уповава на нея, и не ще му липсва печалба. Тя ще му донася добро, а не зло, през всичките дни на живота си. Търси вълна и лен, и работи с ръцете си това, що и е угодно. Тя е като търговските кораби, донася храната си отдалеч. При това става доклее още нощ и дава храна на дома си и определената работа на слугините си. Разглежда нива и я купува, от плода на ръцете си съди лозе. Опасва кръста си със сила и уякчава мишците си. Като схваща, че търгуването й е полезно. Светилникът и не угасва през нощта. Туря ръцете си на вретеното и държи в ръката си хурката. Отваря ръката си на сиромасите, да. Простира ръцете си към немотните. Не се бои от снега за дома си, защото всичките й домашни са облечени с двойни дрехи. Прави си завивки от дамаска, облеклото и е висон и мурав плат. Мъжът ти е познат в портите, когато седи между местните старейшини. Тя тъче ленено платно и го продава, и доставя пояси на търговците. Сила и достолепие са облеклото и тя гледа весело към бъдещето. Отваря устата си с мъдрост, и законът на езика и е благ. Добре внимава в управлението на дома си, и хляб на леност не яде. Децата й стават и облажават, и мъжът я хвали, казвайки. Много дъщери са се държали достойно, но ти надмина всичките. Прелестта е измамлива и красотата алъх, но жена, която се бои от Господ, тя ще бъде похвалена. Дайте й от плода на ръцете и делата й нека хвалят в портите. Амин.